Здравейте хора! Днес играем на 99 нощи в гората. Без да искаме се пуснахме. Първа нощ сме. Там беше Елена. Ама... Да, само тук малко... Добре, сега ще я покажа. Така малко Мленка иска да видя Елена, но както и да е. Извинявам се. Пада камерата. Стига де! Защо да ходим при детето? Ние още не сме се апгрейднали с нищо, аз нямам нищо. Освен един канет. Аз имам револвер. Какво да направя? Аз нямам. О, Бънифут. Ще ми намериш го. Ето. Стига да има, не се. Да. О, аз намерих. Бънифут ли? Да. Право. Така. Преди да започне видеото с Дитка, тя се казва Дитка, забравяйте да представя. Диди, кажи едно здравей. Аз малко взех думата, не знам да ти дам. Да. Здрасти. Да. Ние двамата сме от един клас. Въглен, Диди. Да, аз играя от PlayStation, сега като видяхте известието, може би ви стана ясно. Но ние с Дитка, двамата сме от един клас. Само да не ме... Алекс, аз вече имам копие, само да ти кажа. Какво? Как имаш копие, бе? Ами намерих вълча кожа. Къде си намерил? Купи ли си го, бе? Тук при детето бях и убих един вълк и ми западна. Добре. Алекс, помощ, умра. Ела, бързо. Чакай, тук отварям чест при гробищата. Да, добре. Може да му заведеш, моля. Да му заведеш. Добре. Извинявам се, че малко ви развалям кадъра. Телефона ми пада, извинявам се. Много яко. Така, както и да е. Кое? Тук... Сега отиваме към огъня. Ди, ти къде си? Видяхте. Искаш да ти намеря някъде вълча кожа? Трябва да ям. Искаш да ти намеря някъде вълча кожа? Видявам се. Имаме доста храна, бе. Добре, скип. Тук ни трябва 3 пупчета, Бънифут и е такова листо. Не знам къде може да го намерим. В нея като дойдат четвъртата нощ. Знам къде има чест. И аз видях. Ето натам има чест. Добре, Диди,
Искаш ли да съберем малко дърва и камък, за да крафнем това, където измерва деня, защо? Давай, аз ще светя с намериш да не дойде. Така намерих сапли. Опа, камък. Още един камък. О, Вълчо. Какво правиш, бе? Аз ще убия един вълк. Бам, бам, бам. Айде. Залягай. Ако сте чували едно залягай. Диди. Да. Ти къде си? До гробищата. Да Къде? взема честа от гробищата. Добре, аз съм тук при това. При туалетните. Опа! Аз ще видя... Браво, Дени. О, намерих мината! Алекс, изслушай да ти дам револвер. Чакай, аз намерих една мина със средно легендарен чест. Искаш ли да те заведа? Апгрейдната турбичка! Браво, аз съм от отдавна. Искаш да ти дам пистолет? Алекс! Чакай, идвам при лагера! Ела при мене. Аз съм при лагера. Не, аз чуям там, където се сега. Идвам. Чакай, аз чуям да това да взема чест. Сега ще те заведа. Средно легендарен чест. Средно Пада легендарен ми са чест. пак револвер. Средно легендарен чест, пак. Аз сега ще дам такова. Апгрейдната, Аз сега брат, ще искаш да дам апгрейдната, брат? револвер. Аз имам. Добре. Ела да ти дам револвера. Бързо, къде си? Алекс, ела да ти дам револвера. Чакай, къде си? Ето те. Ето. Пускай. Много ти благодаря. Така. Стана. Патрони, ето ти патрони. Аз ще умра, Алекс, всеки момент. Жертвам се. Вземи си, да. Нали иска да видиш Елена? Искаш ли да го видиш? Да. Умрях, Алекс. Умря ли? Да, от глад. Не, това е Вълк. Може да взема шишките. И сега как ще се живя? Може да взема шишките, баба. Не, остави малко и на мене. Отиди да ми ги закопия. Още малко да е. Стига толкова да има и да толкова. Аз имам малко. Не, нямаш малко, имаш достатъчно. Аз имам малко. Има и още.
Добре. Диди, Да. Диди, Да. ти... Само да те питам, ти някъде, знаеш ли къде може да се намери бандажки? Не знам. Лесно. Да видим честно къде са, само да не ми го показва на там, моля. Ще му го кажа, нали? Да ги намери, бе. Има още един пакет, ама искам да си го запазя за училище. Може да им да стига ти, защо ми даде обрита за вродва, като аз имам? Стига де, не трудно става. Мале хора, много легендарен чест. Средно легендарен. Мале хора, тук става много трудно обаче. Стига ти, защо ми даваш такива неща? Не. Едно бандажки ми трябва. Майко. Моето баща, ако те види, бързо да се маха от дивана. Да изчисти дивана, защото бащата ще дойде и ще види какво си направил. Олекс, приключи. Спи. Хайде. Идват помагачите на си. Сега не види. Извинявам се, че малко ще чува звука. Не, трябва да изчисти. Само си. Спираш да правя да ходим в диваната. Секунда. Как да си? Хора, оцеляхме 4 дни. Ние сме слаби с Дитка. Диди, кажи, нали? Оцеляхме до 20 Ние дни. ще научим да сме по-добри, когато можем, ще направим пак някакво видео на 99 нощи. Ще се опитаме да оцелем повече дни, ще играем повече, но това беше за днес. Ако видеото ви е кефило, оставете лайк. И се надявам в най-скоро време да стигне 100 000 абоната. Това беше за днес. Чао от мен. Чао! Чао.